Март 2026 е характерен с натрупване на 6 планети в Овен и показва, че ще имаме една гореща пролет. Месецът започна с пълно лунно затъмнение на 3 март, а желанията ни за ред, аналитичност, учене или ремонти ще бъдат затруднени от заблуди, илюзии, загуби и изолация. На 11 март намиращия се точно средата на Рак Юпитер става директен, а на 20 март приключва и ретроградния Меркурий, който е в Риби. Астрономическата пролет идва на 20 март с 6 планети в знака Овен, Слънце, Луна, Венера, Нептун, Сатурн и Хирон, а през април при тях отива и Марс. Овен е знак свързан с активност и действия, дори агресия. Той е символ на войната и конфликтите. Новата астрологична година започва с идването на пролетта и времето е подходящо за стартирането на нови идеи и планове. Ако имате въпрос, напишете го в коментар. Бъдете здрави!